ministri, na nas je zaveštano Božje red, na nas je zaveštano blizu 35.000 godine, da povedem морала, честа, достоинството в политиката, в създанието, във всички духовни и материални въздействия във всички народи. Не 1300 години, България над 30 000 години тук на земята, защото българин или българин значи Божий човек, Божий наместник тук на земята. И това ви го казвам съвсем сериозно. Това е послание, дошло от Вселената и по Божия поръка. Ние затова винаги сме били и сме отстоявали духовния ред и Божия ред. И затова не сме позволили на нито една империя, която и да е тя, да бъде и да нарушава този ред. Имало е империи, които имат роби. Ние никога не сме имали роби. Имало е хора, които са потискали други народи. Ние никога не сме потискали други народи. Напротив, помагали сме на всички да разцъфтат като една красива поляна с различни цветя. Това е нашата мисия, нашия призив към всички народи. Бъдете това, което сте. Бъдете суверенни. Бъдете щастливи в своя ред. И не там, горе на небесата, а тук на земята ще бъде Божия ред. Защото ви обещано, че този ред ще бъде хилядолетен и той ще започне именно от 2015 година. Знаете българския календар. Той е най-стария и най-точния. В него е дефинирано и описано. И ако не вярвате, аз мога да ви го покажа. 2015 година е именно ключовата година, от която започва този мир. И защото те, именно тези сатани и демони, го знаят и затова бързат да разпават тази неистова война, която искат да наложат на света. Но ние няма да им позволим и ние няма да им дадем. България ще е краха на тези сатани, на тези демони. От тук Божия ред ще започне. Бог да пази майка България, да чуем химна.